Бърза реакция предизвика репортаж в новините на телевизия Загора. Зрителски сигнал ни доведе в петък до къща на улица под полковник Калитин 32. Тогава хората се оплакаха, че къщата, която е необитаема поне от 3 години, е опасна в двора и който е покрит с висока растителност, има узми и пухове, а наклонените керамиди застрашавали играещите деца. Днес частният имот изглежда различно и са взети мерки за разчистване на двора. Обеди се на място екипът ни. В телефонен разговор която не е живее в Стара загора, обясни пред екипа ни, че е наела хора, за да се погреждат къщата да придобие нормален вид и да не притеснява съседите. Тя се извинява за причиненото неудобство.